идвам от тенис семейство и баща ми, брат ми, имам по-голям брат с 5 години и той е треньор по тенис. И дори не мога да ти кажа кога започнах да играя тенис, защото не помня такъв момент. Откакто помня всичко, винаги съм играла тенис. И така до 17 годишна се състезавах в България. Обаче, както знаеш, тенис е много, много труден спорт да пробиеш професионално. И като бях на 16-17, започнах да осъзнавам, че шансовете не са чак толкова големи, нали да успея в професионалния тенис. И винаги съм обичала да пътувам. От много малка съм ме е влечало това. Живеех в Канада с моето семейство, като бях на 6 години. После, като бях на 14, тренирах за един клуб в Италия, се състезавах за женския им отбор. И в България известно има много тенисисти български, които учат и живеят в Америка. И за мен това беше, винаги е било вау идея. И така реших да пробвам да се подготвя за изпитите за САТ и за TOEFL и получи възможността да тренирам и да уча в Америка същевременно. И 4 години се състезавах в отбора, бях в първа дивизия в Америка. И това е начинът, по който стигнах и до академията. Бях щастливка да поделям общежитие и после 2 години живях в апартамент с съотборничката ми, която живее на съседния остров от тук. И тя е израснала на този остров в Майорка, а тя от Менорка, от съседния малък остров. И тя е израснала, тренирайки в федерацията тук на този остров. Тренирала е с всички главни треньори в момента в академията и тя щеше да дойде да работи лятото на 2019 за едно лято, за летните лагери. И аз се чудех, нали, аз какво да правя, сега завършваме 2019 година и тя каза, защо не дойдеш с мен? Ще е супер идея, което за мен беше вау. Нали, съм да получа възможността да работя за Рафа, беше като мечта. Те все още е. И отначало бях малко скептична, понеже не знам нито една дума на испански. Тогава не знаех. Обаче академията е... То се води Американско училище, Американска академия, така че съм щастливка, че работата ми е изцяло на английски. Не ми се беше налагало да говоря на испански и на това. И така, дойдох за едно лято в академията и после получих възможността, понеже ме харесаха как работя, как говоря с децата и с всичко останало и ми предложиха възможността да остана за постоянно. И дори мисля, че вчера се навършват 3 години, откакто съм в академията. Както има една българска поговорка, времените неща са най-постоянни. Да. Аз, между другото, днес ми излезе спомен във Фейсбук, как съм гледал преди 3 години на този ден финала на Ролан Гарос в академията на Рафа. И помня, че дойдох в академията и видях самата атмосфера, това всички да гледат Рафа, треньори, деца. И самото усещане, като спечели титлата в самата академия, беше уникално. И 2 дена по-късно беше на завършването в академията си. И за мен това беше просто невероятно да го видя, да спечели Ролан Гарос и после да е точно пред теб в академията си и да връчва дипломите на състезателите, които завършат в академията. Кажи малко повече за неговото участие в процеса. Е ясно е, че има други хора, които менажират ежедневните дейности, но очевидно той обръща достатъчно внимание, предполагам, както на вас, треньорите, така и на децата с примера, който даде. Това е ясно. Ами, аз да ти кажа, бях лично изключително изненадана да осъзная колко, до каква степен цялото семейство на Надал е в академията, колко, как си, всеки се занимава с нещо. Ще мина през Рафа, но сестра му работи в маркетинг, жена му работи за фондацията му, майка му също така, баща му е един от директорите в академията. Цялото семейство има братовчеди, всички са изключително свързани с академията. И за най-специалната част за Рафа бях изключително изненадана, че е толкова обвързан в академията. Винаги, когато свърши турнир и на следващия ден вече се е прибирал и се разхожда в академията и е в фитнеса, и е по кортовете. Никога не е имало, освен ако е някъде на почивка, веднъж в годината, обаче винаги, като свърши турнир, веднага се,
се прибира и можеш да го видиш в академията. Дори всеки знае, че колко часа точно ще е в фитнеса, ако някой иска да се снима с него. Също така говори с треньорите. Няколко пъти е идвало да говори с нас за това как иска да работим с децата. Много често ни е споменавал, че нали, да осъзнаем, че все пак работим с най-скъпоценните неща на тези родители, които се доверяват. И винаги иска да оценим възможността, която получаваме да работим с тези деца. И не само той, ми и Карлос Моя също така идва да говори с треньорите. Говори често и за Рафа, или за това какво е да тренираш Рафа, което е невероятно усещане да чуеш от треньора на най-добрия състезател в момента, или как, с какъв хъст тренира всеки ден, въпреки успехите, които е постигнал. Със сигурност аз никога не съм очаквала, че ще живея в Испания. Винаги бях дошла с идеята да работя само за едно лято. И исках да се прибера, аз и все още искам да се прибера в България и си търся от най-подходящото време, обаче винаги ме дърпа самата атмосфера, в която съм, понеже, както ти казах, получаваш възможността да си с Рафа, да говориш с Карлос Моя. Щастливка съм, че работих също така камп на Тони Надал. Тони Надал промотира, мисля, че веднъж годишно прави лагер за аматьори, за любители. И аз бях един от тримата треньори, които бяха избрани да работят с него. И да, след като получиш такива възможности за толкова малко време, просто е... Наистина така да се чувстваш, като че ли никога няма да се тръгнеш от това място. Което е хубаво и лошо, понеже някой път се случват неща, които нещо не ми допада на работа или такова. Обаче в край на деня си мислиш, вау, нали, няма как да се оплачеш от такова работно място. Като деца, като състезатели са идвали доста българчета, което едно от момченцата, което беше дошло, Иван Иванов, сигурен се го чувал, той беше тренирал, беше започнал при баща ми като състезател, дори го помня като 5 годишен, като игра първия си турнир с оранжеви топки. И да го видиш в момента като номер едно в Европа до 14 години, просто е уникално. И той беше дошъл, беше поканен като състезател от мое име и направи уникално впечатление на абсолютно всички треньори в академията, дори на Тони, на треньора на Каспар Руд, на всички главни треньори направи уникално впечатление. И дори сега мисля, че ще започне годината в септември като годишен състезател за нас. И ще учи и ще живее в академията. Започна при моя баща, оттам се познавам и с него, и с семейството му. И беше дълги години се работи с баща ми. И последните 2 години мисля, че с семейство Горазанови. И така, надявам се, че от септември месец ще е със семейство Надал при нас. И така. Ами, за мен винаги е удоволствие да посрещам български дечица. Миналата година имахме състезател Биляна, едно момиченце от София на 14 години, тя навърши 14 в академията. И тя беше пристигнала и нямаше идея, че има българка треньорка в академията. И първите няколко дни беше доста трудно. И един от треньорите дойде и ми каза: "Здравей, Полина, това момиченце от България, можеш ли да си говориш с нея?" И отидах при нея и казах: "Здравей, ако имаш проблем с английски, аз ще ти помогна." И тя беше толкова щастлива и от тогава ми е останал чудесен контакт с майка и всички са много благодарни. И за мен е удоволствие да има колкото се може повече български дечица. Имали сме възможността да посрещнем Роси Денчева, беше в академията. Павел Маринов също така се подготвяше. Това са дечица, които са били поканени, български деца в академията. И всяко от тях е оставило, нали, страхотно впечатление за България, което ме прави много щастлива. Също така това лято помогнах на едно българско момиче да дойде като треньорка за летните лагери, Виктория Желева. Тя е от Хасково и много, много се радвам, че ще оголемим български екип в академията.
Твоето желание, каза малко по-рано, е да се върнеш в България. А наясно ли си с тенис обстановката, хайде, обществената част ще оставим на страна, но конкретно в професионален план смяташ ли, че можеш да намериш по-прището, в което ти да се развиваш, чувствайки се добре? Ами, със сигурност, както ви ти казах, брат ми има тенис кортове, баща ми също така, и тениса, треньорството, особено в момента, е в семейството. И смятам, че опита, който придобих последните 3 години, работейки в такъв екип с просто такива професионалисти, и работейки по начин, по който правиш план за развитие на състезател, неща, които аз никога не съм правил като състезател, мисля, че мога да ми помогна да работя по доста, доста професионален начин в България. И мисля, че би било интересно на много хора да се докосна до това, което съм научила и аз. И се надявам един ден да има възможността да се върна, понеже тук е страхотно със сигурност. Обаче вече стават 7 години от както живея извън България и така. Наближава ли е този момент? Да се прибереш вкъщи. Наближава ли този момент? Със сигурност наближава, понеже брат ми наскоро имаше дете, преди 2 месеца, мисля, че точно сега стават. И със сигурност ме кара да искам да се прибирам по-често до България. В момента приятеля ми живее на острова, така че това със сигурност не е. Ако реша да се прибирам, знам, че трябва да го убедя да се премести в България със сигурност, което той идвал миналата година, беше в България, му хареса изключително много, но все пак е трудно да убедиш друг човек, че твоята държава, нали, е по-приятна за живеене и така. Това лято има възможността да работя за тенис академията, която имаме. Той е като тенис център на академията на Надал в Гърция. И съм много, много радостна, понеже ще е по-близко до вкъщи, така че ще мога да съм по-близко до семейството си през лятото. Най-важното нещо, което мога да кажа от личен опит, е, че няма по-хубаво нещо от това да преследваш нещата, които наистина искаш. Аз съжалявам до някаква степен, че не съм била толкова мотивирана в това да стана професионален състезател, понеже в момента осъзнавам, че хората, които искат наистина да успеят да пробият в професионалния тенис, са изключително на 100% сърцето им, главата им, всичко е насочено само в това да станат, да успеят да са успешни в сферата си. И го осъзнах с моята работа. Както ти казах, бях изключително щастлива да получа възможността да работя в академията, и няколко месеца преди това да потвърдят, че мога да работя тук, това беше единствената ми цел. Нали, постоянно си мислех, вау, много ще се радвам, това ще е уникална възможност. И да, мисля, че това е най-важното, което мисля за мен, и мисля, че е много важно за хората да преследват мечтите си, понеже не мисля, че има по-хубаво нещо от това.